Мгм. Зарежда се видеото, би трябвало. Мисля, че всичко е наред. Да, и се чуваме, и се виждаме. Здравейте на всички. Надявам се да имаме повече зрители днес. Каква е ролята на супервайзърът в CHI България? Супервайзърът наблюдава младите студенти в клиниката, наблюдават нашата работа с пациенти. Супервайзърът е там, за да подкрепя студентите по време на работата им с пациенти и да ги напътства чрез своите знания и опитности. Едва вчера разбрах защо днешният ни гост много често има каменно изражение на лицето си и за това нещо ще поговорим малко по-късно. Само, че за това каменно изражение, а нейната усмивка съм виждала не много пъти, малко пъти, но пък зад това каменно лице аз лично усещам една дълбочина. И се сещам за Марианската падина. Има ли нещо по-дълбоко от Марианската падина? Може би това е ядрото на Земята. Но аз потъвам в нейните очи. Енергията, която тя излъчва по време на нашата работа и среща чрез студентската клиника, това е увереност. Увереност в това, което прави и в знанията и опитностите, които днешният ни гост има. Усещам спокойствие. Всеки път, когато разговарям с нея, усещам сигурност и спокойствие. Усещам една стабилност и тази стабилност е изградена изцяло на основата на дълбоките познания, които днешният ти гост има. Защо я наричам госпожа Материя Медика, ще разберем малко по-късно. И какво е Материя Медика, ще разберем също. Представям ви един от супервайзерите на CHI България, Лора Георгиева. Здравей, Лора! Благодаря ти, че ми отдели малко от своето ценно време. Здравей, Петя, изключително ми е приятно да съм тук с теб. И така, как хубаво звучи, как така ме погали егото. Много ти благодаря. Радвам се, че имам такъв импакт върху всички вас. Супер! Много се интересувам лично аз, защото не знам, всъщност ние се познаваме с теб отскоро и това е когато започна студентската клиника. Имаме ли добра връзка или нещо прекъсва? Че всичко не при мен. Аз изчезнах май. Сега чуваме ли се? Да, аз мисля, че проблема беше при мен. Да. Не, при мене това банско нещо се случва с интернет. Съжалявам, не мога. Ало? Да, чуваш ли? Да, сега вече трябва да не избягва връзката. Надявам се, стискам палци. Давай сега, почваме. Почвам те. Добре, познаваме се отскоро. Познавам те откакто започнахме студентската клиника. И те представиха като наш супервайзер. Моля те, разкажи ми, кога въобще за първи път ти се срещна с хомеопатията? Кога за първи път се докосна до хомеопатията? Разбира се, като... Чуваш ли ме, Пет? Има ли проблем с връзката? Да. Okay, добре. Не, при мен не. Чувам те идеално. Okay, добре. Разбира се, като всеки родител, и аз имам дете, супер притеснена, болно дете, влезна в порочния кръг антибиотик след антибиотик и след третия, четвъртия път някъде, не помня, направи алергия дъщеря ми, което беше мъничка тогава, на 2 годинки беше, и направи сериозна алергия и аз казах, не,
това не е за мене. Имах наистина усещането, че няма как да се случат така нещата, тъй като съм от тези родители, които и тогава бях, обгриждавах страшно много детето си, кърмех я, опитвах се да я гледам целесообразно и реших, че антибиотиците не са за мен. Знаех, че има алтернатива, просто трябваше да я намеря. Това беше моето вътрешно усещане, въпреки че бях доста неопитна, доста млада, доста свенлива, не такава каквато съм в момента. Но всъщност знаех, имах вътрешното усещане, че трябва да намеря. Почна моята агония с хомеопатите в България. От един на втори на трети. Всъщност попаднах на една дама, която толкова често ми предписваше и сменяше лекарствата на дъщеря ми, че аз накрая се озовах след първия месец с някъде около кашонче от 150 лекарства на Буарон. Това е много. Сега вече от дистанцията на опита и на времето това е страшно много. Да. Но тогава, въпреки хомеопатията, пак ние нямахме резултати. Дъщеря ми пак стигна до ИСУ с поредния отит. И всъщност, когато страшно много направи отит и много я болеше ухото, и аз давах там по индикация беладона, така всичките му салфонати, които трябва да се дават, нищо не помагаше. И в ИСУ прочетох в интернет, че калиум муриатикум е добре показано лекарство за запушена евстахиева тръба. И изпратих мъжа ми в чакалнята на ИСУ, изпратих мъжа ми да отиде на моя глава, въобще не се контактвам с хомеопат повече, решам, че ще взема нещата, въпреки че сме отишли до емърдженсито. Взимаме калиум муриатикум, даваме 9 CH, съвсем минимална доза и изведнъж аз виждам как първо болката се успокои за не повече от 10 минути. Второ, аз я помолих да ми отвори устата и видях как отзад в стената на гърлото и се стича секрет. Тоест целият секрет от ухото, от евстахиевата тръба е влязъл в гърлото и имахме ефекта точно за 15 минути. И слава Богу, това се случи преди да й продупчат ухото, преди да й продупчат тъпънчето. И аз благодарих се на Бога, че всъщност наистина стигнах до калиум муриатикум и в последствие калиум муриатикум ме доведе и до сиечи. Но това ще го разкажа след малко, да си го запомня. Ще ми стане много интересно, защото в цялата тази история си имала не много добър опит с предишни хомеопати. Може би не чак толкова успешно лечение. И това е едно от нещата, които ние като студенти повтаряме постоянно, е, че хомеопатията работи. Но ако поради някаква причина няма добри резултати от лечението, би трябвало да сменим терапевта, отколкото да се откажем от хомеопатията и да заявим, тя не работи. Защото твоята история показва точно това. Ти не си се отказала и калиум муриатикум те е призовал. Да, той ме доведе до сиечи, между другото. И какво се случи след това? С този калиум муриатикум той ли те изпрати по пътя на хомеопатията? Какво се случи? Не, всъщност аз се прибрах и започнах да чета. И започнах вечер измежду домакинството да чета. Отварях интернет и започнах да чета. Намерих някаква материя. Тогава не говорех английски. Всичките материали, които намирах, бяха някакви буаронски, намирах ги в интернет, повърхностно четях. И колкото повече четях, толкова повече ме увличаше темата. И не с оглед на това дъщеря ми да е здрава, ами вече като че ли повече ме увлече за темата. И явно по този начин съм призовала и професора, който ме контактна във Фейсбук, съвсем случайно. Аз не приемам чужди покани никога преди ден, сега вече е съвсем друго, но като една свенлива, скромна домакинка, така, да. Не приемах тогава покани. Изведнъж някакъв индиец ме контактва и аз... Ама как така? От нищото? Абсолютно нищо. А ти си предизвикала всичките енергии на... Ами явно, да. То всъщност секрета работи. Факт е. И какво? И той те контактва? И той започва да ме контактва. В смисъл, контактваме и аз
имаше много голям сняг, тогава си спомням, сигурно имаше 2 метра. Последния път в България, когато е имало в София 2 метра сняг и ние не излизахме с детето тогава мъничка и седяхме вкъщи и аз виждам всъщност, че този човек почва да ми пише в месенджера, той е хомеопат от Мумбай, така. И аз викам, боже, този какъв е, нахалник и така. Но в последствие дъщеря ми пак започна някаква хрема разви и аз реших да го попитам. Приех му поканата тогава, съвсем егоистично, разбира се, с оглед на това, че трябва да го попитам какво да дам на детето. Нали? Моята цел е да се спаси детето. Там нататък нали, не ме интересуваше нищо друго. И попитах го какво да дам. Той ми каза какво да дам. Аз дадох каквото трябваше. Не помня, нямам спомен какво съм дала. И този супол за 2 часа пресъхна. И вика, Боже Господи, вау, нали? Да. И след да ми не вярвам на очите си, точно така. Да, и той ми казва, дъщеря ти трябва тези чести инфекции, всъщност, колкото и да ги третираме с остри лекарства, ефектът ще бъде временен, ние трябва да намерим нейната конституция, конституционалното лекарство, за да може тя да влезне в пътечката си на здраве. И мен ми стана супер интересно. Викам си, добре, ето, това лекарство помогна за супола. Какво повече от това, нали? Тя вече е здрава. Но всъщност в последствие разбрах, че елиминирането на острото състояние и излекуването на острото състояние не значи излекуване на индивида. И аз му се доверих. Той ми каза, да, така, намерихме конституционалното лекарство. Тогава беше калкария фосфорика. Дъщеря ми за 2 месеца всъщност влезна абсолютно в плоскостта на здраве, смело мога да го нарека, защото тя повече не повтори. Нито ларингита, нито отита, супола, да, идваше си, но беше само супол. Нали? И всичко беше супер лесно контролируемо след това, след даването на конституция. Аз всъщност видях, че за 1-2 месеца, нали, това, което примерно с години съм търсила от предишните хомеопати, не се случи. Да. И видях, че всъщност проблема не е в хомеопатията. Да. Видях, че проблема е в терапевта. И добре подбрания терапевт прави чудеса, видях го този вау ефект. И аз реших, че ще му се отблагодаря, но тъй като не работех тогава, реших, че ще направя, че ще организирам няколко срещи в Истанбул за него, да му помогна да му се отплатя. Завързах се с асоциацията в Истанбул, така. Направихме един семинар, от който аз наистина замлъкнах, защото той тогава специализираше кожни проблеми и аз слушах и гледах как започва с анатомия и физиология на кожата. Да. И така, съвсем на високо академично ниво презентация, както трябва да бъде. Да. Видях какво говори, видях ефект от всичкото това нещо и семинар след семинар. Всъщност аз се озовах на скамейката като студент. Всъщност седнах до него, докато той снимаше случаите, сядах до него и си позволявах този лукс да открадна занаята. Това наистина е лукс, защото вчера го казах в видеото, при мен нещата първо се случиха с опита и после с ученето. Което... Аз и от старите хора съм чувала, че занаят не само се учи, но занаят се краде. А ти си имала страхотната възможност да седнеш до учител, да го наблюдаваш и да попиваш всичко, бидейки там, присъствайки. Да, и така всъщност се озовах и в Индия, започнах да уча, започнах да помагам. Там заградихме една академия, помогнах му, в която той е професор, декан на академията, така, бла-бла-бла. Нали, всичко там не се знае. Но да продължа темата с калиум моріатикум, както казва Сиети, ето това е точното. Защото Валето е имало намерение да стартира практиките, супервизиите по-рано, вие сте привилегировани в това отношение, и си е търсила през цялото време супервайзери. Ние се познаваме с нея дистанционно в Фейсбук, но така или иначе не сме събирали пътечките никъде. Плюс това тя е много зета, аз съм много зета, много пътуваме, бла-бла-бла, но всичко като добри съседи, нали, които не се познават. Така беше. Всичко. И видях един пост, в който тя беше написала лекарства основни за отити. Разбира се, моя любим калиум моріатикум, който аз никога няма да забравя. Не, че е единственото лекарство, което знам. Но това го знам извънредно много.
Така, и тя беше написала един набор от лекарства и калиум морятикум му липсваше. И аз отдолу реших съвсем така нахално. Легално, да. Да напиша, нали, за пушене в Евстахиева тръба и да напиша калиум морятикум. И това е било нейния бутон, нали, в който тя просто го натиска, звънка ми, пише, може ли да ти пиша, така, свързваме се. Аз вика ти следа творчеството от години, просто чаках точния супервайзър, ти си моя супервайзър и така нещата се случват. И смисъл, когато ги желаеш, когато ги програмираш, когато ги виждаш, когато имаш усещането за тях, те просто се случват. И така се озовах с вас. Веднага след нашата среща аз ще прочета повече за калиум морятикум. Конкретно какво прави при ушите. Добре. Калиум морятикум те призова при нас. Ти ни хвана в така един стадий, в който като първокласници ма хвърлили се направо в бой. Влезе в студентската клиника и ние провеждахме консултации с пациенти. Какви са твоите впечатления? Защото имаш познания и наблюдения върху това как се развива образованието в чужбина, в България, в Индия. Наблюдаваш и CHE. Какви бяха първите ти впечатления от нас, от образованието CHE България? Първите ми впечатления бяха, че първо самочувствието, с което боравите, което е може би второто по важност след образованието. Защото самочувствието, примерно в България липсва страшно много самочувствие, но нашите терапевти имат познание, но липсва самочувствие и не могат да се изяват. Хубавото на CHE България, че дава възможност, така е направена платформата и така Валя е устроила нещата, че да ви дава възможност да имате самочувствие, да го изградите. И то да го изградите на база на лекциите и на изпитите, които прилагате. Тоест, абсолютно добър работещ модел за добър терапевт. Това ми направи впечатление. Първото самочувствието и второто знанията. Вие изключително добре се справяте като снимане на случаи, макар и за първи път. Въобще, аз бях наистина впечатлена, защото това нещо, което в България не се случва при вас. Увереност в снимането на случая и адекватни и правилно зададени въпроси. Това, което всъщност е необходимо за добре предписаното лекарство. Разнообразието от английски diversity, разнообразието го има навсякъде около нас и в природата няма две еднакви цветя, макар че могат да си приличат по техните царства и семейства. Няма двама еднакви човека, макар че могат да си приличат в някакви неща. До каква степен е важно и за старшите хомеопати, както и за студентите, да се учим от различни учители. Защото и като екип, колеги, сега нашият клас, ние сме разнообразие от характери, но всъщност сме едно цяло. До каква степен е важно разнообразието? И вие като наши ментори сте много различни, всеки със своята енергия. Как разнообразието допринася за нашето развитие според теб? Разнообразието, особено в хомеопатичен аспект, е изключително важно, но не трябва да го бъркаме с липса на хигиена относно образованието. Защото разнообразие, да, така малко по-далеч ще започна. В момента, откакто настъпи пандемията, ние сме свидетели, ние сме бомбардирани като терапевти, като учащи се от семинари, вебинари, давани от знайни и незнайни войни в хомеопатията. И всъщност с оглед на това нещо, вие като прохождащи студенти, вие не сте вече прохождащи, но имате какво да учите. Всички имаме какво да учиме. Можем да стъпим накриво и примерно да си замърсим познанието с не толкова добре подбрана информация и така нататък. В този ред на мисли разнообразието е вредно. Но в другия аспект, като всеки терапевт е различен, всеки терапевт прилага различен метод, разнообразието е безценно. Защо? Защото един добре подготвен студент вижда различните подходи, различните методики, различните начини, защото в хомеопатията има няколко основни направления
на терапевтите, на лекуване, на терапевтиране на пациента. И ако има разнообразие, както го има, както Валя осигурила това разнообразие за вас, това е безценен опит, защото виждаш как това работи в един случай, виждаш след това как другото работи в друг случай и всичко е една динамика. Динамичен е процеса на обучение, динамичен е процеса на лекуване. Затова тесногръдието в хомеопатията е много вредно. Не можеш да ограничаваш пациента до един метод. Не можеш, няма да казвам sensation метод, synergy или какъвто и да бил друг метод. Не можеш да ограничаваш, защото всъщност нашата висша цел е написана и в нашата Библия в Органона, е да постигнем крайното излекуване на пациента. И тук трябва да оставим егото настрани и да направим всичко за добруването и за излекуването на пациента. А за да го направим това нещо, ние трябва да го слушаме него. Тоест неговата песен е важна. Да. Не винаги всички пациенти ни позволяват да ги третираме по този метод или онзи метод. В този ред на мисли разнообразието е безценно. Разкажи ми съвсем накратко, макар че аз ще споделя интервюто, което имаше вчера с тебе на страницата на клиниката, но това каменно лице, защото зад него аз усещам съвсем различна енергия и често пъти съм се чудила, ама защо не ми се усмихнеш? Къде ти е усмивката? Аз усещам друго. Ти може би визуално изглеждаш сериозно, но аз усещам друга енергия. Защо това каменно лице? Какво означава? Ами, това каменно лице първо означава уважение към теб. Да. Второ, уважение към пациента, към човека, който се третира с хомеопатия. Защото аз имам един набор от познания в главата. Един набор. Не казвам научена, такива няма научени, изучили. Имам един набор от познания. И аз в момента на снимането на случай трябва да оперирам 100% с тази база данни, да го наречем. Да. И за да го направя това нещо, за да преведа всичко от симптомите и езика на пациента, да го преведа на нашия език на хомеопатията, аз трябва да включа 100% фокуса си върху това, което той ми казва. Ако аз го подведа с съпричастност, с взаимопомощ, той може да бъде много подведен и респективно лекарството му може да бъде сгрешено. Тоест, не си позволявам лукса да не бъда професионалист в това. Видяла съм ефекта от това да си stone face, да си каменно лице и повярвай ми и драгите зрители, не знам колко ще се съгласят с мене, но това нещо дава много повече резултати, защото оставяш пациента непредубеден. Оставяш го да бъде себе си. Той достатъчно носи багаж от емоции, които трябва да потисне, трябва да прикрие зад една добра усмивка, зад едни сълзи, при всеки е различно. Той достатъчно неща носи. Но нашата работа е тук. Да, нашата работа е тук да бъдем неутрални, за да изкараме най-доброто, що се отнася до неговото третиране. Това звучи прекрасно. Надявам се да успеем да го усвоим от теб. А мислила ли си някога, че ще бъдеш учител? Защото супервайзър означава да бъдеш учител и да предаваш своите знания и опитности на нас. Мислила ли си някога, че ще бъдеш учител? Не съм си мислила, но съм го усещала. Защото аз както съм откраднала този занаят, да го наречем, така както ми е дадено на мене почти без пари. В смисъл, наистина не съм влагала кой знае какви финанси в това нещо. И така както ми е дадено на мен, аз винаги съм мислила, че по същия начин аз трябва да го давам на хората. И моята висша цел винаги е била, винаги съм имала усещането, че трябва да сложа и че трябва да поддържам нивото на хомеопатията на ниво пиедестал. В най-добрия случай трябва да се абстрахираме от бизнеса, трябва да се, макар че всичко става с пари, нали? Един самолетен билет едва ли е без пари, нали? Но ако работя, аз винаги съм вярвала, че ако работя в името на хомеопатията, да бъде наистина на перфектно ниво и да изчистим името на хомеопатията, защото на много места е доста замърсено и доста поругано, с извинение за тежката дума, компрометирано, да го кажем. Ако аз работя в това нещо, ще има по-здрави хора. И вярвам, че това е моето призвание, да има по-здрави хора. Това, което наблюдавам към момента от срещата ми с Валентина Георгиева, с Боряна Дешева и сега с теб, като
хомеопатични терапевти, като лечители, вие притежавате не само любов към хомеопатията, но любов към човека, към човешкото здраве, към човешкото благосъстояние. Една такава добрина, която в Библията се пише: направи добро на ближния, не му мисли лошо, направи добро на ближния. Това е енергията, която усещам от всички вас и може би и това искате да предадете на нас, да се като студенти, бъдещи терапевти. Точно, аз мисля, че винаги съм имала капацитета да обичам. Точно така, безусловна любов просто към човек. Да, и когато имаш този капацитет да обичаш, единствената мисия е да го изразиш, да го вкараш в действие. Няма как да си го държиш в себе си, нали? И да останеш една домакиня, плаха и свенлива зад печката. Няма как да се случат нещата, при условие, че знаеш, че ще вървиш нататък. Да, много ме беше страх, защото аз от едно наистина скромно същество, такова домакинско, което готвеше и кърмеше и мислеше си само в неговото си гнезденце какво се случва. Аз излязах в големия свят, дори ме беше страх да пътувам със самолет. Нали, това аз имах наистина страх в момента. Дъщеря ми брои бордовите карти, те са над 200. Нали? Но си представи тази крачка, аз да се кача на самолет, да отида някъде на непознато място. Аз толкова ми беше сигурно вкъщи, толкова ми беше уютно вкъщи. И да отида в непознат свят, да отида да излезна за първи път в чужбина, сама, с цялата тази фраджайл, как се казва, чупливост. Точната дума, чупливост, да пътувам, да се срещна с някакви хора, да се срещна дори с човек, който не познавам, не съм виждала никога, това беше професора, се срещнах на старото летище на Ататюрк и тогава трябваше, му казах, аз ще нося бяла шапка и той ме разпозна по бялата шапка. Нали? Точно като по филмите се случват нещата, но въпросът е да се осмелиш да направиш крачката. Защото това е и път към себе си. Защото аз по този начин съм преборила много страхове вътрешни. Именно. И за пореден път, чрез този разговор, аз се убеждавам и в своето си усещане, в това, което наблюдавам и в предишните интервюта, е, че хомеопатията и по-скоро хомеопознанието ни прави по-добри хора и ни помага да се разширяваме и да се развиваме за по-добро. Добре, няма да ти отделям много време, защото знам, че имаш изключително сериозна консултация. Която имам време, спокойно. Енергия на 1000%, не на 100, на 1000. Нещо с една дума, с две думи, с едно изречение, една основно като пожелание или като мантра, което искаш да предадеш на нас, на настоящите студенти, с които работи сега. Едно основно нещо, което искаш да запомнят от теб и да научат и да им бъде вовеки запечатано от тук на челото. Какво ще бъде то? Какво ще бъде? Първо искам да кажа, че не всеки хомеопат е успешен. Дори най-добрите хомеопати, лекувайки, третирайки по класическия метод, дори доктор Шанкаран има 30% успеваемост в случаите си. Запомнете го това нещо, че не винаги ще има възходи, не винаги ще има успешни случаи, не винаги ще има много пъти, в които ще има недоволни пациенти, но не позволявайте да се замърсява и компрометира името на хомеопатията. По никакъв начин. Проблема не е в хомеопатията. И ако наистина се съгласите, че не всеки случай ще бъде успешен, това ще ви даде още повече самочувствие. И мир със себе си, може би, да. Да. И всъщност това е нещото, което, когато аз не мога да се справя с нещо, с някакъв случай, което многократно се случва. Въобще изключая това его, нали? Да, ние всичките ни случаи са успешни, няма такова нещо. Когато аз не се справям, това ме кара, всеки път ме мотивира и бих могла да го предам и на вас, да те мотивира да отварям дебелите книги и започвам да чета къде аджиба е проблема. Какво не помня, какво не съм разбрала, какво не съм вкарала в това нещо и започвам да чета, да уча и нямам мира, докато не стигна до минимален резултат.
Да. Но това тук вече малко е моето его, нали, Да. че малко не мога да го загубя, не мога да го загубя, но пък има пациенти, които сами си тръгват. В смисъл такъв. Не сме си били едни за други. Не, така. Така че помнете, че всъщност в фейлъра, в провала се крие и успеха. Какво би пожелала или би искала да кажеш на всички, които ни гледат сега и също като те първоначално интересуват се от хомеопатия, искат, гледат, четат, усещат пепероди в стомаха, когато стане за хомеопатия, колебаят се дали да се запишат в CHI България или въобще да предприемат някаква стъпка за своето бъдещо развитие. Какво би пожелала на всички, които сега се колебаят дали да бъдат наши колеги студенти? Всъщност, тривиално ще прозвучи, ако кажа, не се колебайте. Да. Окей, добре, не се колебайте, но тук върлува една такава много здравословна среда в CHI България. Нещо, което съм забелязала, особено от позицията на човек, живеещ в България, това е лукс. Много голямо лукс е да срещнеш добре резонираща, адекватна, позитивна и добра среда, в която наистина да учиш, да направиш следващата си крачка в живота. Това е CHI България, между другото. Това нещо, където и да съм ходила, особено тук в образованието в България, го няма. В Индия е много академично, прекалено академично и точно толкова, че да те накара да бъдеш конкурентно способен на всичките милиарди там, които са на милиарди, колко са колеги индийци, което го прави до известна степен и доста сухо, нали, на моменти. Да. В България е доста инертно образованието. Съжалявам, сигурно гилдията ще ме осъди. Няма значение. Свикнали сме. Доста е инертно образованието. То, как да кажа, някак си губи крайната цел и това е научаването на студента, че всъщност той трябва да отиде утре да стане терапевт. Това нещо се е изгубило някъде, не знам поради какви причини, но ние с Валя сме решили, че ще върнем с живота в хомеопатията в България. В Турция пък няма хигиена на образование в никакъв случай. Там всичко куцо кьорово сакато се записва, гледа и в крайна сметка се получава една, грозна дума ще кажа, помярщина, нали, относно образованието хомеопатичното и в крайна сметка гледали много, научили нищо. Нали, това се получава в Турция. Докато при CHI България има една плоскост, която се казва позитивизъм. Да. И в този позитивизъм, колкото и да се усмихваме, ние не сме така невинни и не жестоки към студентите си. Нали? Но всъщност в CHI България има мир. Да. Има мир, има изключително добра симбиоза между учебен процес и студенти. Изключително добра симбиоза. Такава симбиоза, която аз не съм виждала никъде по света. Така че да бъдем тривиални, не се колебайте. И за последно, как се чувстваш в студентската клиника, защото така ние се хвърлихме в боя, започнахме значително по-рано, отколкото е по програма. Аз лично се чувствам прекрасно в студентската клиника, защото това е моят начин да навлизам в дълбочина в хомеопознанието чрез практика. Искам не само да чета, но да виждам и наяве какво се случва. И студентската клиника е нещо прекрасно. Как се чувстваш ти там на работа с толкова студенти, знаещи, не знаещи, притеснени, чупят пръсти, потят се, звънят ти по нощите? Как се чувствам ли? Да. Как се чувствам? Чувствам се супер. Защо? Ще открехна една тайна. Защото аз също научавам много неща. Вау! Вау, да. Абсолютно. Аз също научавам много неща, които не съм знаела преди, обогатявам си собствения опит и за мен това е добре за вас, добре за мен. Това е личен мой опит. И хубаво ми е, когато
когато виждам, че наистина студентите се справят. Да, има моменти, когато закуцват, но има моменти, в които, ето днес една твоя колега Алекс Бойн ми пише и ми казва: Боже, видях наистина ефекта, вау, и си научих урока. Нали? Да, Това е нещо, което държи точно този пламък жив и готино. Да. Много е хубаво. Много. Всеки от нас учи своите уроци, а крайният резултат е, че помагаме на хората да се чувстват по-добре. Да, и всъщност, знаеш ли, относно пак да се върна за мантрата, която ме помоли да ти кажа, не спирайте да бъдете отворени за нови неща и да се учите, но правете го с мярка. Знайте кога бъдете такива професионалисти в това, което правите, че да знаете кога едно нещо е окей, кога не. Да се научим да отсяваме качеството. Да, но не спирайте до това е нескончаем процес. Той продължава, ще продължи. Аз винаги съм си се представила като една, дай Боже да доживея до 92, винаги съм си мислила 92, не знам защо. Моя таргет е 105. Чудесна си така. 92 години и си представям как отивам защото мъжът ми иска да се пенсионираме на Кирибати, такава екзотична държава, защото каза, че няма да плащаме на топлофикация. Нищо не дължи на топлофикация, няма да им плащаме. А всъщност Господ си го е измислил и си измислил слънцето и ще се топлим от слънцето. И аз винаги съм си представила на 92 как заставам в някаква супер екзотик държава, в някакво малко, на индийски се казва бангалоу, къща, такава. Бунгало, да. Пандура, и виждам страшно много пациенти. Това ми е. Посрещам страшно много пациенти при мене, местни, така, помагам и с всички тези неща и със сигурност ще ми се случи. До 92 ще трябва да изкарам. Да, от твоите уста в Божиите уши, това е един така, че го става като един прекрасен завършек с страхотна енергия, защото чувам, че и твоето куче се сърди, а моето котенце отдолу ме драска по краката. Оставам те да се подготвяш за твоята много важна консултация и искрено ти благодаря, че ни отдели време днес. Много ти благодаря, Пете. Целувки! Целувки и до следващата супервизия. Чао!